Добре дошли в света на квантовите изчисления. Тази лекция ще ви запознае с основните концепции и принципи, които стоят зад тази иновативна технология. Ще разгледаме как квантовите компютри използват квантови битове или кюбити, за да извършват сложни изчисления много по-бързо от традиционните компютри. Ще научите за фундаменталните явления, като суперпозиция и заплитане, които правят възможни тези изчисления. Пригответе се за едно вълнуващо пътешествие в новата ера на компютърните технологии. Квантовата информатика представлява изследване на начините за обработка и предаване на информация чрез квантовата механика. Тя се фокусира върху фундаментални принципи и теории, които позволяват използването на квантови системи за ефективно съхранение и комуникация на данни. На изображението виждаме сложен квантов компютър, който илюстрира как тези теоретични концепции се прилагат на практика. Ричард Файнман е известен физик, смятан за създател на квантовата информатика. Роден през 1918 година в Ню Йорк в семейство с руски и полски корени, той проявява интерес към математиката от ранна възраст, усвоявайки сложни концепции още на 15 години. Учи в Масачузетския технологичен институт и защитава докторат в Принстън. Става професор и допринася за проекта Манхатън, където ръководи група по теоретични изчисления. Неговата работа е повлияна от стремежа да надмине очакванията и да се справи с глобални предизвикателства.